Родопа продължава с незадоволителното си представене от началото на пролетния полусезон. Тимът загуби и втория си двубой след подновяване на първенството. Домакините записаха поражение с 0-1 от лидера в класирането Несебър. След равностойно първо полувреме отборите се оттеглиха на почивка при нулево равенство. 15-ти минути след подновяване на играта гостите успяха да отбележат попадението, оказало се и победно. Негов автор бе Антон Атанасов. При центриране от корнер Атанасов се оказа най-съобразителен и след удара с глава прати коженото кълбо във вратата, пазена от Тодор Малинов. До края на матча домакините се опитаха да изравнят, но не успяха. С пропуски се отчетоха Иван Ангелов, Теодор Стефанов и Михаил Кисьов. В 84-та минута футболистите на Родопа имаха претенции за ДУСПА, но главният рефер Николай Николов от Хасково не отсъди такава. В крайна сметка лидерите в групата си тръгнаха с 3 точки от Смолян. В следващия кръг Родопа гостува на Саяна Хасково. Матчът е на 5 март от 15 часа.